На гости ни в момента е Левон Хампарцумян. Няма нужда да ви го представям. Здравейте, господин Хампарцумян. Добро утро на всички. Благодаря за поканата. С вас сега си говорим за инфлацията, за цените за еврозоната. Само че да почнем от там. Вчера имаше едно изслушване на новият стар гуверньор на Българската народна банка, Димитър Радев. Той говори пред депутатите, представи кандидатите за подуправители на банката. Той трябваше да обясни на депутатите от бюджетна комисия, че монетарна и фискална политика трябва да вървят в синхрон, ако искаме да намалим инфлацията. Дайте сега да обясним на нашите зрители какво означава монетарна, какво означава фискална политика и защо трябва да вървят в синхрон. Сега, парична политика в България, монетарната политика, там възможности са много ограничени от гледна точка на гъвкаво, заради това, че сме вързани с еврозоната. Монетарната политика на Българската народна банка. Това е Българската народна банка. Тя е вързана с един доста твърд валутен борд, нали, или валутен съвет, както искате го наричате. Тоест, ние сме привързани на еврото и де-факто монетарната политика на БНБ се определя 99% от монетарната политика на Европейската централна банка. Това всъщност е хубава новина, защото ни е свършила и добра работа. Тоест, има пряка трансмисия от работата на Европейската централна банка. Критични въпроси. Разбира се, това моментално взима на политиците играчката на печатницата за пари. Последният път, когато те си играха с печатницата за пари, беше 97-ма година, свърши катастрофално, което ни накара вече да направим и валутен борд, и да се вържем, и да бъдем консервативни. Фискалните политики или фискалните мерки, това са ми всъщност бюджетните мерки на Министерство на финансите. Тоест, Димитър Радев казва, че когато паричната политика се затяга, т.е. се свива опита за парична експанзия, би трябва бюджета да се свива. Ами, бюджета да се свива или, той разбира се, не може да се свие механично, но поне да не се харчат пари, които наливат директно гориво в пожара на инфлацията. От друга страна, разбира се, това е лесно да се каже, по-трудно е да се направи, особено в предизборна година. Ролята на БНБ всъщност е с по индиректни мерки или напомняния да се опита да подпомага стабилността на валутата. БНБ го направи всъщност един път. Радикално действие, според мен, за последните години, като увеличи минималните резерви на резидентни и нерезидентни банки на 12%. Само за нашите зрители да кажем, че това означава, че в банките се задържат едни няколко милиарда лева, които не се изливат като кредити, т.е. не се изливат като потребление, не увеличават търсенето, не увеличават инфлацията. Не, точно така е. Всъщност това е много консистентна политика, която се води през годините на няколко стъпки. Обявява се достатъчно рано, т.е. там няма шокове. Казват, вижте, имаме риск, който възможни рискове, които биха се реализирали при обръщане на тенденциите на пазара, затова вие ще заделяте по-големи резерви за бъдещи загуби. Или ще увеличите капиталовия си буфер, което е същото нещо. Всъщност, вие сега виждате ли политиците при правенето на бюджета да заделяте някакви резерви? Ами те се грижат. Те се опитват да се правят на всемогъщи и да се харесат на избирателите, но всъщност те са много твърдо ограничени от възможностите на българската икономика, защото бюджета, който те правят, е една краткосрочна проекция, може би за няколко месеца, даже не е годишен бюджет, на историческите постижения на българската икономика последните 3 години. Постижения или провали, както искате ги наречете, но по-скоро постижения, защото икономиката трябва да признаем, че икономиката ни расте. Не толкова колкото би могла да расте, но расте. И всъщност доста добре се справихме с пост-ковидните ограничения и напрежения, също и ефектите на войната в Украина. Чисто икономически план. Тук не говоря за етика или други неща, където там е драматично. Но чисто икономически тя всъщност успяхме да се справиме добре. Благодарение, ако щете, на структурата на икономиката, на нещата, които ние произвеждаме. И като махнем там малко тези флуктуации с това, че зърнарите решиха, че с една реколта ще се пенсионира. Това не е ли нож с две остриета? Ние благодарение на отвореността на българската икономика, експортната и част, записахме изключително добра 2022 година, пак от
икономическа гледна точка. Само, че инфлацията в България продължи да остава по-високо от надсредните нива за Европейския съюз. На какво се дължи това? Няма един фактор, на който се дължи. Първо, икономиката е малка, лесна за картелиране. Със сигурност има малки картелчета, споразумения и други неща по отношение на цените на дребно, на стоките. Това е трудно доказуемо. Не го казвам да обвиняваме Комисията за защита на потребителите и антимонополната, но най-вероятно това е също. По-малкият пазар е обикновено по-скъп. Защото вижте, при големи пазари от типа на Франция, Германия, нали, там се вижда, че има истинска конкуренция, пазара е много по-дълбок. И ако искаш да го манипулираш, трябва да сложиш доста повече пари. Същевременно имаше момент, в който, примерно, пазара в Германия, олиото просто изчезна. От хората се запасяваха. Ние говорихме за това. Така. Изчезна, само че там проблема е, че тези, които взимат помощи, помощите им стигат. Нали, хора, които тук не са много, да кажем, икономически просветени. Но като получи помощи 1500-2000 евро, спокойно може да стои 200-300 евро в олио. Какво ще се случи с това олио? Друг въпрос. Но тук в България, примерно, хората от същия социален слой нямат толкова пари да купят толкова олио. И затова тук по супермаркета скъпо, не скъпо, но имаше. Докато в Германия просто изчезна. Има такива закономерности в икономиката, те са като законите на математика, на физика и така нататък, с които е безмислено да се бориш. Според вас имаше ли случай тук последните две години? Всъщност ние караме до момента с един бюджет, който приехме преди почти две години вече. Действията на политиците наливат масло в огъня на инфлацията. Тоест, през раздуване, през харчене повече, през даване на повече помощи, през увеличение на пенсиите. Сега, цялата тази работа, така както казвате, същевременно тя лежи върху един огромен структурен проблем, който е много голямото неравенство в доходите в България. За съжаление, не можеш да оставиш някакви хора с невъзможността, дето се казва, да се нахранат, да си платят отоплението и така. Така че от тази гледна точка не е лесна задача. То не е лесна, ама не трябваше ли да бъде целево? Но няма как да е целево, защото държавата няма бази данни, които да са надежни. При положение, че имаш 30-40% сива икономика и един куп хора се водят, че получават минимални заплати, но всъщност една част от тях получават допълнение, може би още толкова или още по 2 или по 3 пъти, ние не знаем. Но те нямат нужда да бъдат подпомагани, но в базата данни на държавата пише този трябва да вземе помощ. Ама това сериозно ли оправдание? Няма база данни. Вие управлявахте една от най-големите банки в България, стотици хиляди клиенти. Имали сте база данни за всеки един ваш клиент при всички положения? Да. Толкова ли е трудно държавата да... Това са десетки години. Ние си говорим за този критерий за енергийна бедност, например, не знам, 10, 15, 20 години. Ами, много е трудно. Много е трудно, наистина. Дори за първо една банка, нали, има 1 000 000 клиенти и 2 милиона, нали, нещо такова, от които, една част от които не са чак толкова активни, но докато държавата го гледа по-всеобхватно. И пак казвам, създаването на дигитализирането на икономиката, изчистването, ползите, които ще има от това, е свързано с първата стъпка, трябва да бъде създаването на надежни бази данни. Така че вие кажете левон и видите какво е финансовото му състояние, да знаете, да, този човек може да получи такава помощ или такива данъчни облекчения или бог знае. Отделно, знаете, че тук по тези земи злоупотребата с права е национален спорт. Както и примерно имаше в, като казвам, тези земи не се фиксирам върху България. Имаше в Гърция някой от Слънчевите хубави острови, който процента на слепците, които получават специфични помощи и привилегии, беше примерно един порядък по-висок, отколкото в държавата. Много силно грее слънцето. Нали? Да. Някакви такива неща. Минаваме към еврото и еврозоната. Вчера Димитър Радев потвърди, че целевата дата остава 1 януари 2025 година. Потвърди, че БНБ е напълно готово. Остава политиците да си свършат работата. Само, че не има един друг проблем. Вчера също Конституционният съд реши да приеме жалбата на Възраждане за референдума и ще се гледа.
Какво е вашето мнение по този въпрос? Не ви питам от юридическа гледна точка. Питам ви, ако случайно стигнем там да провеждаме референдум, който мине и хората гласуват да отложим до 2043 година, какво би означало това за българската икономика и най-вече означава ли това атака по валутния борд? Това означава атака по българската икономика, по валутния борд, атака също по от така по-непросветената част на населението към по-просветената част. Също това не бива да го забравяме, защото Възраждане са една фашизирана структура, която работи не непременно в български интерес. Независимо, истинските български възрожденци, да сте ги виждали в потури, в такова да се киснат там по разни вирове и такива неща, те са били европейски образовани хора с мечтата да България да се европеизира колкото се може по-бързо. Но това нещо го забравяме. Аз мисля, че формулирането на въпроса за референдума е гигантска демагогия. Тоест ние вече няма 40 години до 40-та година или там 30, не знам колко. 20 години от днес. 20 години от днеска, това в политически и икономически смисъл е вечността. Никой не може да направи точна икономическа прогноза нито за и за 5 години не може да направиш в днешния свят. Какъв сигнал е това към инвеститори, към рейтингови агенции? Това означава, че ако случайно този референдум е допустим, ако случайно стане и Възраждане спечели, това означава на следващата седмица крах на пазарите на българския външен дълг. Това означава хората ще се наредят на опашки да си обръщат левовете в евро за всеки случай. Така че да са готови за 40 и някоя година. И недоверие на инвеститорите и всичко друго, което може да си представи. А както виждате, понеже Възраждане са демагози, те си ходиха, те се вакцинираха, но се бориха срещу ваксините. Те си държат спестяванията в евро, но се борят срещу еврото. Те си строят с някакви къщи, които са с много неясен происход, парите, някакви кредити, които па се изплащат, па не се изплащат. Те са въобще ни хитреци, които се опитват да продадат номерата си на хора, които са, да кажем, добросъвестно заблудени. И вашата прогноза все пак накрая за първи януари. Но мисля, че все пак Конституционният съд би трябвало да бъде доста съставен от просветени хора, които няма да допуснат това. Много силно се надяваме всички да е така. Които няма да допуснат това, защото каквито и да са тези хора, нали, все пак си чели книжките, ние сме им дали доверие и се надявам да не подкопават основата, на която се гради модерната българска държава. В която между нас, казвам, не се живее чак толкова лошо. Така е, да. Добре, благодаря ви много. Левон Хампарцумян ни беше на гости, говорихме си за нуждата България да продължи синхрона между парична и фискална политика, за инфлацията и за фактът, че България трябва